hier von der Straße holt. Und das ist wichtig. Синхронизираме икономическите и финансовите политики, ще има препоръки към всяка една от държавите на база на тях, ще направим промени в националните програми за реформи, както и в националната конвергентна програма. Разбира се, ще дебатираме и по по-широки теми, някои от тях свързани с младежката безработица и с правилния баланс между политики за растеж и политики за дисциплина. Със сигурност ще има интерес към ситуацията в България. Какво бихте казали на колегите си? Дали ще им кажете, че сте назначили кабинет, който отговаря на европейските очаквания и надежди? Убеден съм, че първо колегите са много наясно с ситуацията в България. Правителството, което назначих, утекна силно в Брюксел със своята ориентация и със своята много категорична експертна позиция и възможности и потенциал. Така че съм убеден в това, че ще има много какво да кажа, ще има и въпроси към мен. Разбира се, очаквам и на следващите съвети да участвам с оглед на това, че в този преходен период, в който се намира България, президента е този обединител и този мост между едно и друго правителство, който трябва да гарантира и последователност на нашите позиции в Брюксел. Така че, вероятно, няма да е последния съвет, който ще участвам. The plan of your government was concerning the investigation about Hezbollah in Bulgaria? Well, I'm leaving it to the professionals. But the Bulgarian government did what it could. And actually now we have a very clear and open European procedure. We're moving into it. And there will be a council of the Minister of Foreign Affairs. There will be some further investigations. Everybody is in. So it's now a European case. We did what we did. And we're moving towards a European common conclusion on that. Thank you. Thank you very much. Всичко добро ви желая. Повече се повдига въпроса за така наречен социален туризъм от на българи и румънци към Западна Европа. Предполагам, че се повдигне и тук. Вие какво имате да кажете? Няма данни, които да доказват подобни твърдения. Моят апел към министър-председателите, лидерите на много европейски държави е просто да погледнат данните на Евростат, преди да се опитват да решават вътрешно политически въпроси с удобното извинение България и Румъния. Благодаря ви още веднъж. Всичко добро ви желая. Аз съвсем да.